Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Продължаваме с темата за семейните интегрални констелации за колективната родова душа и кои са законите, свързани с въвеждането на реда за любовта и хармонията в разбирането и свързването с нас самите и тези, които са били преди нас, с моят приятел и гост-психолог Ава Азова. Ава, тази тема за слоевете на любовта и системната принадлежност, много можем да говорим по нея. Ти в предният епизод така също обърна внимание, че ние се свързваме с жените в нашия род. Първородените деца, момичета, в по-големият случай се вплитат и се свързват с майката, с нейните теми, които вълнуват нейната душевност и с жените по рода. Тоест, първите родени момичета по-скоро ще се идентифицират с този образ на майката и можем да проследим сами за себе си колко от съдбата на нашата майка повтаряме, от нейните модели на разбиране и отношения към живота, към нейният начин на свързване с партньорите. Можем също да отразяваме по един понякога буквален начин думи, които сме чули от нашата майка и те са станали интегрирани във вътрешният образ на майката, във вътрешният ни театър и в един момент ние да започваме да говорим през този образ на вътрешната майка, така че някой от нашите партньори да каже: е, вече почти си станал завършен образ на своята майка. А момчетата, първородените момчета, се вплитат в лоялността на бащата по мъжката линия през неговите модели и неговият род. И те ще станат пък такъв един символ на отразяване на важните теми, които трябва да бъдат видяни и работени в тази мъжка линия и система. И затова можем да помолим и нашите зрители да си разгледат каква тема повтарят жените през майка си и нейният род, коя тема се повтаря, какво отношение, какъв начин на мислене, какви вярвания, какви ценности, каква болка се повтаря, пък мъжете да погледнат в тяхната линия. Така в един момент да се замислим, че наистина има такова дълбоко свързване с тези преди нас. Много често на мен ме задава въпроса: защо трудно се променяме? Хем казваш, хем обясняваш, даваш насоки, много анализираш, разбираме го, обаче след това или го забравяме, или намираме начин да го отложим, излизат, както казваш ти, много защити, защо нещо не може да се случи, защо нямам време. И някакси нещата не се случват толкова лесно в пътя на промяната. И това, което говоря с нашите клиенти в групите, е, че тази тема наистина е важна и всеки може да се задава въпроса, виждайки трудността в своята промяна. И това, което говорим, е, че трудността за промяната идва от това, че трябва да останем лоялни към нашите родители, към техните теми. Тоест ти казваш, да, ние хем не искаме да сме лоялни, да, ние искаме на съзнателно ниво да се променим. Ние искаме на съзнателно ниво да не страдаме. Ние искаме на съзнателно ниво да не приличаме на нашата майка или на нашия баща или да живеем по коренно различен начин. Затова хората идват и казват: аз не искам да живея в насилие, вече съм в такава връзка от многото давна, но те продължават да се връщат и да остават в насилие. Аз не желая да продължавам да бъда в отношение, в което имам нарцисист във връзката си, който не ме зачита, не може да ме чуе, който е само критичен, който основно контролира, който поставя себе си, който налага себе си, на мен ми вменява чувство за вина. А всъщност те продължават да търсят такъв нарцисист, дали друг заместител или продължава да бъда с такъв човек. И те постоянно отразяват тази тема. Това връщане на травматичното означава по някакъв начин, че тази тема не е отработена, не е довършена, не е видян някакъв урок.
нашата майка, като е страдала и живела в насилие или в отричане, ние не можем да изоставим в тази болка на подсъзнателно ниво, не можем да изоставим в тази блокирана нейна жертвеност. И ние сякаш даваме като деца на тези родители съгласието, ще те последвам в съдбата ти, за да знаеш, че аз като твое дете няма да те предам в живота си на възраст. Да, и всъщност разминаването идва от там, че ние на съзнателно ниво казваме, аз не искам да приличам, не искам да съм като нея или като него. Но всъщност проблема идва от там, че ние сме лоялни на вътрешните ни образи, т.е. на тези образи, които вече са интегрирани в нас. Защото детето учи през идентификацията с важните и значими обекти в неговия живот. Което какво ще рече? Аз виждам моята майка и тя е първообраза на женствеността. Виждам моя баща, той е първообраза на мъжествеността. И в нашите отношения, които са създадени, тези два образа вече са станали вътрешни в един момент, защото аз съм ги приела, аз съм се идентифицирала с тях, т.е. отдала съм една част от моята същност, интегрирала тези вътрешни образи вътре в мен. И всъщност в един момент аз вече не съм лоялна на майка ми и на баща ми. Аз съм лоялна на тези вътрешни образи, които аз съм приела, когато съм била на 1, 2, 5, 7 или на 10 години. И всъщност за това е толкова трудно да се направи това разграничение. Защото всъщност ние ставаме лоялни на нещо, което е вътре в нас. И няма да забравя никога това, което каза Давид в една... може би в един от първите ни... Давид Ерохам, който е един психоаналитик. Давид Ерохам, който е един мой много любим учител, наистина учител. И той каза следното, че всъщност терапията е това ние да можем да спрем да се идентифицираме с конкретните образи, т.е. да върнем идентификацията и да си вземем нашите отдадени части, което на първо четене е доста трудно, но всъщност в пътя на терапията, който ние вървим, тази обратна идентификация се случва по-лесно с, ако изградим един вътрешен образ на наблюдателя, който в момента, в който аз реагирам по този начин, който ми е базов, който ми е абсолютно първичен, да мога този наблюдател да каже стоп, какво правиш, защо го правиш отново. И тогава на съзнателно ниво аз да взема решение да направя различно нещо, за да мога да направя тази промяна, която толкова много искам, по-реална и да я направя част от моя път. Така че всъщност има много методи, но някак си през констелациите ние го преживяваме. И тези методи, които са действените, които са в преживяването, имат много по-дълбок отпечатък в нас и така повече разтърсват, защото ние учим през преживяването. Всъщност аз уча през преживяването в моите отношения с майка ми, какво е да бъдеш майка, какво е да бъдеш дете на майка си. Или наблюдавайки една сцена между моята майка и баща през моето преживяване за техните отношения, аз интегрирам това. За любовта и партньорските отношения. Тоест така, аз по този начин уча за любовта и това е единствената любов, която аз имам като база, на която аз след това ще стъпя. И затова ние много често, както ти каза, жените, които са наблюдавали насилие по някакъв начин, дали е психологическо, емоционално или физическо насилие, в техния отпечатък, това е любовта. Любовта, която носи болка. И след това те вървят по този път и се свързват само с този образ. Те не искат, но това е единственото, което имат като база данни. Да, това, което казваме, че любовта съществува във всеки един момент и всяко едно свързане и взаимообмен е любов, независимо от това дали е със знак минус или плюс, т.е. и нараняването е обич. Просто те обичам по един по-разрушителен начин, защото това е моята възможност по този начин да те обичам, защото аз нося един подобен модел на обич, който аз съм взел от някой преди мен. И така съм научен. И това е, може би, така по-трудното в това да разберем, че дори в нараняването и насилието си обич, защото от всички хора на земята или на света само
с теб се отнасям така. Това пак има така една малко и болезнена идеализация, нали, на обичата на жертвата, но и това съществува като един капан, който могат насилника и жертвата в един тип отношения да попаднат, в която те се идеализират взаимно и изиграват една такава болезнена обич един за друг. За да се преповтори травмата. За да се преповтори травмата, да, от детството. Да, ако да се разгледа вигиана. Тази матрица на свързването с двете родителски системи на двата партньора, ще се види, че има много общо, което ще покаже защо те се срещат сега тези двама партньори по този начин. Но все пак можем да обърнем и внимание и да поизборим какво могат да обърнат внимание нашите зрители за нарушения, които може би правят несъзнателно в момента в техния си актуален живот, с техните актуални семейства, нали, в партньорските отношения или по отношение с себе си. Ако тръгнем по този първи закон за принадлежност и нарушението, казахме, е свързано с изключванията, как може да се правят тези изключвания, дали ги правят, да си дадат едно някакъв анализ. От една страна изключване е, когато говориме лошо за някой, когато не признаваме дадена важна истина, която ни вълнува, когато въобще не говорим за някой, нали, го поставяме на страна, когато някой го обявяваме само за лош и за неразбиращ. Когато някой влезе в тази роля да бъде отхвърлен чрез поведение и думи, когато се извършва една такава манипулативност, нали, на поведение, това са всичко видове отхвърляне, нали, елементи на отхвърлеността. И ако ние това го оставяме като отпечатък, това означава, че нарушаваме този ред на хармония, нали така? Да, и самите ние ще се чувстваме по същия начин, т.е. нашия основен страх ще бъде основно от това да не бъдем отхвърлени. Защото това става една тема в рода. И всеки може да се замисли защо тази тема присъства в моят живот и кой мой авторитет или някой близък от моята система се е чувствал по подобен начин или имал подобен модел на живот, който аз следвам или повтарям. Или в отношенията с кого аз се чувствам отхвърлен. Или в отношенията с кого аз се чувствам отхвърлен и правя повече компромиси и изневерявам на себе си, за да угодя, т.е. да изконтролирам това, той да не ме изостави. Тоест тази динамика в отношенията винаги показва на къде и откъде идва въпросната енергия. Да, като от малки да се забраним да бъдем автентични, за да се научим да изпълняваме представите и желанията на значимите авторитети, за да бъде безопасно и така, за да задържим връзката и любовта. Да, и някакси ние в нашата история, като че ли направихме много голям скок между консервативното родителство и това, което е либерално. Да. И тук станаха още по-големи нарушения, защото... Сянката на либералното е свободията. Да, абсолютно. Така че това също трябва да си го даваме като, така, като нещо, което е важно, което ни е определяло, защото ние като деца на консервативното родителстване, в един момент в тези промени вероятността да станем много либерални е много голяма. И всъщност сега така, с новите деца, като че ли ние берем плодовете на това свръхлиберално родителство, в което ние изобщо не знаем кой е родителя, кой е авторитета. И така стават още по-големи така, обърквания в системите и още по-големи обърквания във всеки един, в родителите, в детето, в системите, което така си има... то носи уроци, но въпросът е как виждаме тези уроци. Защото темата, в която аз не искам да бъда майка на моите деца, искам да бъда приятелка, тук веднага влизаме в нарушение. Защото аз не мога да бъда приятелка на моите деца. Аз съм тяхна майка. Тоест, мястото на майката в живота на моите деца принадлежи на мен и на никой друг. И ако аз изпълвам това място съдържание през моите изчиствания на моите предишни травми или на моите модели, които искам да променя, изпълвайки този образ и това място като майката на моите деца, оттам нататък по тази линия
енергията, която тече, уроците, които те имат да учат, са съвсем различни. И затова ти много добре знаеш, че когато нашите клиенти кажат, ама не мога, ама не искам, ама няма как да стане, ама то това е много трудно, ама ще го направя утре, в други ден, до година или пък когато стана щастлив или когато спечеля от джакпота, всъщност какво е работещото? Ако ти не промениш, това ще го оставиш на твоите деца. И това е нещо, което действа като пневматичен чук все едно. И тогава хората се структурират, събират се и казват, ама аз не искам това. Защото да, ние сме свързани с рода, но ние сме еволюционната причина на предишните истории, независимо какви са. Ние сме еволюционната причина и всъщност нашата лоялност към рода е това да ние да бъдем щастливи, а не да се вплитаме и не да бъдем да преповтаряме тези драматични сценарии. Благодаря ти за това гостуване. Времето ни свърши. Ще направим трето предаване, за да продължим по темата. Желая ви хубав ден, обичайте да обичате и се свързвайте с почет и уважение в сърцето си, с вашата родова система, дори и да има болка, тя лекува през любовта.